Ало? Аз съм Фада. Помниш ли какво се случи на 3 октомври? Бедствена ситуация в курортно селище Елените. Потопът в курортното селище Елените взе 3 жертви. Бедствено положение в района на Царево. А какво мислиш за пожарите тази година? 12 екипа на пожарната се бориха през изминалата нощ с 2 пожара в Бургаска област. Близо 100 000 декара вече завзето е на територията на Хасковска и на Ямболска област. 84-годишна жена почина от тежки изгарания следствие на пожара в свищовското село Александрово. Как се чувстваш във връзка с промените в климата? На климатична тревожност. Климатична тревожност и депресия. Повече специалисти говорят за климатична тревожност, скръб и депресия и последиците им на социално ниво. Това, което хората свързват с обреченост пред наближаващото. Когато ние хората сме изправени пред толкова огромна и леко аморфна, неясна заплаха, напълно естествено и в нас се задвижват различни процеси. Въпреки че наистина се обръща повече внимание на физически аспект от нашето съществуване, връзката между климатичните промени и психичното здраве е неизменна. За всяко наводнение, за всеки пожар, който виждаме по телевизията, стоят хора, не статистики. България има наводнения, България има пожари, България има хора, които страдат от тях и живеят с климатична тревожност. Климатичните промени засягат всеки един от нас ежедневно. Те удрят най-силно по тези, които като цяло са по-уязвими. И техните истории често остават недочути. Нашия проект Ало, аз съм Фада иска да създаде пътуващ музей и телефонна кабина, в който всеки ще може да се докосне до историята на човек пострадал от екологично бедствие. А ти ще позволиш ли гласовете им да бъдат забравени? Чуй ги. Съм възрастна, не знам какво ще ме сполети. Даже в момента съм на квартира и квартирата се наводнява и се чуда какво да правя. Всичко се беше наводнило. Канализациите не приемаха вода, долу до съда тази подземната улица се беше наводнила долу-горе. Беше изключителен ад.